да се отмени ли член 417 и член 418 от ГПК, който задължава районния съд да постановява незабавно изпълнение? Извършените реформи в заповедното производство с приемането на член 417 от ГПК през 2007 година е втората по големина изключителна вреда за българския народ. През 2009 година стартирах национална подписка и протести във връзка с безобразията на банките, включително и член 417 от ГПК. През месец април бяха уведомени всички институции, включително и омбудсмана, като бе започната проверка само от Комисията за защита на конкуренцията за проверка за наличие на банков картел, която приключи без резултат, а решението обжалвахме до 3-членен, а след това и 5-членен състав на Върховния административен съд. През 2009 година с близо 100 000 подписа беше сезирано и Народното събрание и правителството на ГЕРБ. Кампанията продължи през 2010-2011 година, като през 2011 година беше сезирана и Комисията за защита от дискриминация относно член 617.2 от ГПК, където бе образувано дело номер 11 от 2011 година, по което също не се постигна резултат. През месец юли 2011 година сезирах новия омбудсман, господин Константин Пенчев, за противоконституционност на законовите наредби в полза на банки и частни съдебни изпълнители, включително и член 417.2 от ГПК. Омбудсмана през 2012 година сезира Конституционния съд за установяване на противоконституционност на член 617 от ГПК и бе образувано конституционно дело, което отново приключи без резултат. Каква е настояща законова процедура по доказване и събиране на вземането от страна на банка? На този етап районните съдилища издават заповед за незабавно изпълнение и изпълнителен лист за сумата, която банките си поискат, като са представили за това само един лист хартия, който е подписан и подпечатан от тях и на него е написана сумата, която искат от длъжника. В тази процедура банката не прилага доказателства и длъжника изобщо не се уведомява и по никакъв начин не участва в процеса. По този начин бива осъдено посоченото от банката лице за сумата, която е посочила в представения от нея лист. С изпълнителен лист банката веднага иска образуване на изпълнително дело и от съдебен изпълнител се възбраняват недвижими имоти за поредица банкови сметки, фирмени дялове, моторни превозни средства и така нататък. Веднага след това се пристъпва към опис на движимо и недвижимо имущество и неговото разпродаване на безценица. През цялото това време, ако длъжника е подал възражение до районния съд, след получаването на покана за доброволно изпълнение, се образува съдебно дело, в което едва тогава може да участва и длъжника. Но докато се води това дело, имуществото на длъжника се разпродава и търговската му дейност се спира при приключването му, вече може да не разполага с никаква собственост. Каква ще бъде ползата от кредитополучателите и от българските граждани при условие, че член 417 от ГПК бъде отменена? При отпадане на тази привилегия от страна на кредиторите, то всички правни субекти ще бъдат равнопоставени относно процедурата по доказване и събиране на вземанията си. Банките ще имат само възможността да завеждат установителни искове срещу своите длъжници, където и двете страни ще имат равни права пред съда да доказват своите твърдения и да защитават интереса си. През този период банките и кредиторите няма да могат да завеждат изпълнителни дела и да бъде разпродавано имуществото на длъжника. Това ще може да се случи едва след приключване на съдебното дело на две инстанции. При това съдебно дело длъжниците ще се борят да бъдат защитени интересите им от българския съд, където могат да предявяват своите претенции. Също така член 417 и свързани с него разпоредби от ГПК нарушават Директива 9313 от ЕО на съвета от 5 април 1993 година относно неравноправните клаузи в потребителските договори, на член 47 от Хартата на основните права на Европейския съюз и на принципа на ефективност при прилагане на правото на Съюза, както и на член 6, член 13 и член 14 от Конвенцията за защита правата на човека. Всеки правен субект в Република България има право на справедлив съдебен процес по смисъла на член 6 от Европейската конвенция
за защита правата на човека, което право ще бъде гарантирано единствено чрез отмяна на член 617 от ГПК в цялост. Банките са частни търговски дружества, които извършват публично привличане на влогове, предоставят кредити за своя сметка и на собствен риск. Те участват в националната платежна система, организирана от Централната банка и другите търговски сделки, съгласно член 2, алинея 2 от Закона за кредитни институции. Търговските банки в качеството си на частни акционерни дружества осъществяват своята стопанска дейност с цел реализиране на печалба. Банките са един от елементи на финансовата система на Република България, а другите елементи са домакинствата, предприятията, общините, държавата. През периода от 2005 до 2008 година банките предприеха политика на масово отпускане на кредити на граждани, търговски дружества, в резултат на което процентът на задлъжнялостта им застраши финансовата система на страната. Въпреки рестрикциите на БНБ за ограничаване темпа на ръста на кредитирането, през 2007 година банките чрез продажба на вземанията си на паралелни търговски дружества, създаването на свързани с тях търговски дружества, продължиха кредитирането с много високи лихви. След септември 2008 година банките предприеха политика на силно ограничаване на кредитирането, с което се започна процеса на декапитализиране на финансовата ни система. В този процес банките започнаха едностранно да вдигат лихвените проценти при сключените договори за кредити. Предсрочно прекратяване на овърдрафтите на търговските дружества, поставяне на условия за допълнително гарантиране на кредитите чрез подписване на нови записи на заповеди, допълнително поръчителство и обезпечение с движимо и недвижимо имущество. Поради дадените им привилегии по закон и в частност член 417, точка 2 от ГПК, банките дълго време отказваха предоговарянето на кредитите при клиенти, които започваха да изпитват затруднения поради поредното им едностранно увеличение на лихвения процент, в резултат на което начисляваха изключително изгодните им за тях наказателни лихви, които при някои банки достигат размерите от 50 до 180%. Така задлъжнялостта на кредитополучателите се увеличи рязко и с тази политика банките започнаха да нанасят силно разрушително действие върху изградената икономика. Спряха инвестиционния процес и загубиха общественото доверие в тяхната стопанска дейност. През 2012 година финансовата ни система в частта домакинства, предприятия, държавни учреждения и общини е в процес на все по-голяма свръхзадлъжнялост, докато банките през периода от 2008 до 2012 година изнесоха целия финансов ресурс към банките майки в чужбина, с което декапитализираха тотално българската ни икономика. Към момента малките и средните предприятия не желаят да вземат кредити от банките, поради липса на обществено доверие в тях. Независимо от първоначалния лихвен процент, който предлага в момента до 4%, поради опасността му от едностранната му промяна в по-късен етап. В резултат на тази политика банките предприеха действия за привличане на депозити чрез силна реклама на високи лихвени проценти и привлякоха огромни ресурси, като основна част от тях са чуждестранни капитали, които бяха оставени на депозит поради изключително висока доходност, която им се беше предлагала. По този начин банките предприеха политика и на собственото си декапитализиране, поради това, че разликата между цената на кредита и депозита беше изключително близка, а в повечето случаи даже отрицателна. Публичното привличане на влогове е дейност, която може да бъде извършвана само от търговските дружества, банки и предвид това тяхната дейност се регулира от Българска народна банка. Поради това законодателството има редици гаранции за вложителите при евентуален фалит на банка и не може да бъде достатъчно основание за наличие на по-висш обществен интерес. Поради тази политика на банките, търговските дружества се декапитализираха. Липсваше им възможност за кредитиране на реален лихвен процент в рамките на 4%. Спряха инвестиционната си дейност, започнаха масово съкращаване на персонала, в резултат на което спадна потреблението и се започна процес на постоянно увеличаване на броя на фалитите сред малките и средни предприятия.
Това доведе и до постоянно увеличаване на дела на лоши кредити и сред физическите лица. Именно поради наличието на множество привилегии в полза на банките и липсата на абсолютна законодателна възможност за защита на клиентите на банкови услуги, доверието на обществеността в този вид банков лихварски бизнес се е сринало до нула. Банките работят единствено и само в частна полза и управлението им е водено единствено с цел реализиране на все по-голяма печалба при колкото се може по-кратки срокове, независимо от вредите, които се нанасят на обществото. В тяхната дейност липсва каквато и да било социално-обществена отговорност и дадената им привилегия позволява още повече да се възползват, като ощетяват правата и интересите на своите клиенти чрез поставяне на неизгодни условия за тях. Считам, че от изключителен проблем за бъдещето на страната ни са увеличаващите се ежедневни фалити в областта на малките и средни предприятия поради унищожителната дейност на банките. Всеки един търговски субект следва носи собствена отговорност за